Добре, това вече е влог. Здравейте! Хило. Това вече е влог, защото ме мързи да не го обработя и да го трия после. Да. Това е. Това се нарича ролер. Който не знае. Сега търсим Гошо. Сега я търсим. Обърнахме я на жена. Да, то няма голяма разлика. Да, наистина. Да. Аз съм сива, с зелена раница и лилави ролери. Е нормално. Добре. Като отидем, ще правим днеска номерата. Ти излезе след. Времето е топло, има хора. Много хора. Добре, айде. Чао, до после. Някой яде сладолет. Вижда ли си? Личи ли си? Те я знам. Личи си, да. Я бъдеш напредна. Стане си напредна. Напредна съм, де! Задна. И това е нашия сладолет. Да, 8 градуса е. Да. 8. Професионални умения. И аз мога да карам назад, Хай. Професионал. Ядохме сладолет. Да. Там са ни нещата. И сега ще правя жалки опити. Да, снимай как правя. Не ми се смейте, правя го за пръв път. Случи се нещо, някой ден ще го освоя. Тя ще се справи, вярвам в нея. За да ръкъпа. Флиртувам с вас. Ужас. Добре, това е влог номер 1, пропуснах да кажа. Просто излезнахме и Можеш реших... ли да скажеш? Да. Просто излезнахме и реших, айде да снимаме влог, тя. Ку. Вижте и панделката. Тя има панделка. Тази панделка. Ела, панделка. Бъбъ. След дългоочакваните снимки, фотосесия. Аз спутам, не се виждам, аз спутам. Вижда се. Да. Той ще е просто. Значи, ще намерите моя Facebook профил, надявам се в описанието. Ако не, ще го изпише по екраните ви. Сигурно ще го изпише по екраните. Моя личния. Не. Моя личния, който ми е, нали? Давай. Хайде де! Ето сега ще мен. Здрасти. На пауза ли? Добре. Хайде, али, давай малко и ти. Имам само 4 абоната. Абонирайте се, плиз, моля. Ти се абонирай. Добре. Ще изпише нейния канал тук. Може би някъде тук. Добре. Който е и мой канал, който аз направих след това. Да. Айде, снимай ме. Давай да снимам ти. Bom.
Задъра, мадъра. Малко е надалече. Колко ти трябва? Кой кон, бе? Колбе! О, боже, аз съм... Казах и на нея и обещах, че ще й купя кон за 5 бона. Да, обещавам ми, обаче няма. Защото аз казах кон, или компютър, тя чу кон и казах, ще й купя кон за 5 бона. Предпочитам кон, отколкото компютър. Аз си имам вкъщи, не ми трябва други. Аз пък искам компютър за 5 бона. Някой, ако иска да ме спонсорира, дайте ми компютър за 5 бона, моля ви. Тя е луда. Моля ви. Искам, той си е моя канал, дай си ми си камерката. Тя ми е бухтата. Да, ти си ми... Да. Този влог може би ще стане по-дълъг, по-къс, не знам. Зависимо с колко го обработвам и дали се чува хубаво. Сигурно съм ви проглушила ушите с и това. И продължава. Да. Какво да се прави, такъв е живота. Ще свиквате. Тя има панделка. Да, имам панделка. Увеличих ти лицето с толкова пъти. Гледайте увеличеното лице на Вики Данчева. Имаме си трички. 3, не 4. 3. Имаме Трифонова, Илиева и Данчева. Да. Тя е Данчева. Тя първа беше вкусна. Добре, да, после. Задъра, мадъра, къпър, здравей. Сега не ме виждате? Сега ме виждате. Колко е часа? Сега е 4:30, излезли сме от 1:30 и ще седим до 6. Изморих се. Да. Изморих се, ходихме на барче. Ядохме сладолет. Ей! Съжалявам за листото. Дай. Не, тя го хвърли. Времето е хубаво. Много хубаво. Много хора има. Да, днес е 3 март. Честит 3 март, между другото. Да. На всички. Честит 3 март. Някакво момиче залида на мотора. Детския мотор не е голяма, дървени. И въобще ми вика слизай. И тя някакво се е хванала и той си го потура горе и го ядосе така. Ох, много смешно. Да, времето е прекрасно. Здрасти. Я познавам. Не знам. И аз я знам, аз съм я виждала. Не знам име. Аз също и знам името. Сега се надбягваме. Не, аз Тук притичват времето без света. Покажи как е вън. Ко? Покажи как е. Показах. Хубаво. Кочи. О, лабрадорче. Не. Не, ами такова. Коки е шпаньол. Да. Имаме. Така първо искаха да го вземат. Имам същото, ама черничко. И лабрадор черен и някакво друго голямо куче черно. Пишете в коментарите какво животно имате и вие. И какво обичате. Да, и също така не забравяйте на този и на другия, нали, те са два. На този и на предния клип да напишете въпроси и отговори. Може да ги, нали, за И към мен. предизвикателство. Да, С ролери, ако искате, може и без. може Но без без да пием да пием олио и оцет, такива работи. Защо? Аз обичам оцет. Аз мразя. Аз обичам оцет. Моля ти се, не обичам да пия така. Добре, просто казвайте какво и ние ще направим почти всичко, може би. Също и въпросите, може би с нея. Да. Как се казва? Кочи! Ето Кочи прибяга до мен и аз се стресна. Ще направим всички предизвикателства, които ни кажете. Без первез, разбира се, моля ви.
69. Ей. Да, и въпросите. Главно ще снимам с нея някои клипове. Защо карат на 1 сантиметър? Добре, ако се случи нещо интересно, ще се включим. Познайте от кой град сме. Мисля, че трябва да познаят тези, които са от нашия град. Кой ще те облиза? Да, кой че? Здравейте, това е края на днешния влог. Надявам се да ви е харесало. Ако искате още влогове сама или с Виктория, която снимахме днес, може да дадете палец нагоре. Ще така да се абонирате за мен. И да, също така Facebook профила, който ви дадох, VLME, е моя Facebook профил личния. Няма да приемам за приятелства, но може да ми пишете каквото желаете, каквото искате да ми питате. И да, това е. До следващото видео. Чао!